И здравейте на всички! Днес в този урок ще ви покажа как да си направите 3x3 врата в Майнкрафт автоматично. За да си я направите ще ви трябват пистон, стики пистон, редстоун, малко вълна, pleasure plate, един редстоун торч и някакъв блок. Да. Като за начало правите ето така 3 пистон блока и слагате до тях някакъв блок, който искате да ви е вратата. На две блокчета слагате също ето така. Трябва да има две блокчета разстояние между тях. Да. След това правите ето така. Тук слагате такова редстоун, тук също. И от другата страна също правите така. Така. Хоп. Копаете две надолу, точно до това и правите ето така. Точно до вълната и точно под нея и копаете. Така и това го копаете чак до другата страна. Ето така, чак до другия край. Ето до тук и пак копаете тук едно. Тук слагате редстоун торч. Тук също. След това ги свързвате. Свързвате. Така. След това ето тук, където е вълната. Копайте така, че да стигнете от другия край. Точно. След това навсякъде запълвате с редстоун. След това правите ето така. Запълвате си всичко. Абсолютно нищо няма да се изключи. За да сте сигурни. Казвам го. Ето тук също. Така. После можете да си я закриете. Ето така можете да си я закриете по някакъв си начин. Това сега не знам дали искате да го правя. Не е задължително. Ама който ще живее вкъща, иска да има такъв вход. Препоръчвам му го да си го закрием. Опс. Така. Тоест, упс. Майко. Така. Тук също. Надявам се сте видели всичко как се прави. Ето тук. Така. След това слагате правите тук. И вратата се отваря. След това слагате тук. И вратата ви е готова. Ето. Вратата ви е готова. След това можете да се осветите. Ще работи, ако хвърлите и два блока. Какво? Колко трябваше? Странно. Да. Ето така можете да си украсите някакси. Както искате. И да, надявам се да ви е харесал урока. И до скоро.